Mă tam ce stai 30, super. Hai să-mi iau și să... Bă, da, te poate așa prea. O, ce smeni, nu am zis pe care era. Early drop, early drop, early drop of Superstore. Călinto, Superstore, marchere-l. Da, bă, da. Te-am curat pe lina, prea, bă, trebuie. Get to work. Ты мог или костать? Так. Enemy UAV overhead. Парашют. Так сейф. Munition box. Here. Эх, каска не то видях. Тикни го, сега ще слезе да не... А, той си скои тук. Кога направихте тим веб? Аз не взема калата, е? Ще не ме дай да взема? Ще не ме дай да взема? Не дава, да, това е не става. Да ги съм рад. Не дай къси 1000-2000, ако може. Та е... дай амуницията дес. Аз нямам. Ето ги, чакай, пари на бая. Чакай, не ми дава да ги зваля. Да? Крънза така, скрънза. Не бе, не сте, бе, сири чири човек. Бега, бе, скрънза. Без крънза си, бе. Ех, не се прекъски, мамо, стара. Латенцията. Не, 100 латенция. Той бързо скочихме до това. Това няма никой. Но голямото ли се е качвали? Да. Да видим е там. Да видя нещо. Да, това е много трудно да се кара.
Deixa que eu diga. Deixa assim, deve ser um crédito savosaço. Os treinos por outro. E é pra tom. É, é. Ô, vou pra onde tá, mano? Minha empresa, bilhete. Eu tô gratuito. Sabe, né, que é flapper, tô sim, né? Mas a colega não chama cheio, né, com o Drupal. Ой, да не... не бъсташ... Просто няма, пък да, да. Е, парашки си. Идва на санта, идва на санта. Е, там е. Там падна парашки си. Как го застъпали този хеликоптер сам да попитам? А? Как го застъпали този хеликоптер сам да попитам? Ей, да се убие човека? Да, да, ма как се реши хеликоптера? Слизаш, слизаш, защото фърля вътре. Да, да, ма ли той ли това? Да, нека ли хеликоптера? Да, бе, той си остава на едно място. Не, пари сте. Окей. Посолка? Айде да оттам се взя. Така че ме го прави? Това е, че няма бензин. Да, бензин станция. Не мога се кача. Всичко е дебе, а? Качих се. Бензин станция, бързо. Близка. Близка. Чакай там, да. Това буквално аз трябва само една бутилка. Бизи. Той не са ли пълни автоматично, бе? Еми, малко трудно ще е да го напълниш на бензиностанцията. Преземи го, преземи го, преземи го по-добре. Пълни се, пълни се, пълни се, пълни се. Пълни ли се? Е? Да. Добре, добре, супер. Ту се изкишим. Бензин ли? Взех една куба с бензин. Аз взех една туба. Тябе, ма те са пълна ли тази туба? Сме взели ли? Та пълна ли колонката е? Там 9-5 чист. Не, просто е пълна. Ще вдигне бурътки. Ако трябва да кръжиме до последния да спочваме отгоре с хеликоптера, на малкия кръг. Май с лампата. От лампата май не мога да се кръжиме. Как си горе, бе? Вау! Да, но... изгоре ме ги станцията. Костър, костър, костър! Бегай! Като за... успя ли, бро? Някъде зад вас? Да, да.
Εξίου, εξίου. Έτσι, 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 έτσι. Μα ακόμα πρέπει. Μετά. Πρέπει για χειρία. Α, εδώ είμαι το χελικόπτερο, τι είναι το που δεν σε τόσο ζαγκίνε. Στο μπέ, το πόνι. Ναι, μου ζάσα να πόνι. Πώς το κουστοπίδε. Α, πονίσαν. О, я его стаю в воздух, когда не могу ползать. Майко, сейчас я гляжу карту, потому что я застану антибул. Пора тебе. Костер. На покрыв, на стене пред нас. На стене покрыв пред нас, до вас. На вашего покрыва. Повисок, повисоко. А, така. Сердце. Или не? Не, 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 браво. Enemy UAV overhead. Hostile UAV. Без жилетки. На дом к нему. Трябва жилетка? Случайно? Случайно не. Бон имам, да. Ето. Трябва жилетка, не. Ооо, супер, добре. Трябва да знаете как да скача за хеликоптера. Случайно... Няма как. Ерих. Да. Това е едното ниво, намерих. Я намерих в който стълът. Качва се. Пърши керосина скоро. Аз имам такова. Хубо. Тук взех, нали една? Да, ама леко го паркираме високо. Та няма за мен. Виза, виза той вратача. Не, не, високо е. Мало е отвилен си. Не, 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 не,
Izio li je? Aha, on nekoma snap. Mano, još kada je? Neka je gorlo u stadionu. Presižen, presižen, presižen. Kako mu nišam bokče, nijemam snapar patrone. Pusk'a ja snijem. Ja sve što mu nišam. Ovak, haska. A imam jedin self poveć, neko iskar? Nešto kustu na sebi. Grečito na neko tije visokte zgrade? Evo tam da se konfinirimo. Tam je tam se tje. Ti što pravim? Ili se okupavim? Gdje na kada se šo tu? Kada od zaleme? Peska se markira neko. Ne znam, to bounce ide na nas. Kako mi je pistolet za ovaj lik, prestavak. Ako za njegu bih trinao, ma. To vrvi me, da odbrčemo blizu do zemlje. Bounty target group has been marked. Kill them all! Te ti je li gdje da na... Ej, sad drugi. Ej, drugi. Ajde, sadnik. Ej, pa ti si gledaj, mali su ti igrate. Nemo mraza tka. Da, ću mu ubijati i napravo posliješ dodati od kasno ušiti. Gore, pozgradite v djasno ili? Gdje, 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 gdje. Gole, Riku. To ću... Prvim, prvim, da je. Prvim, break. Kupi HVVS. Eto ga, eto ga, eto ga, eto ga, eto ga. Bogari! Bogari, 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 Bogari! Kada ste ga? Bogari, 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 Bogari! E, ne strevete, vata, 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 vata! E, se se rekao na mrve, kada ste? Ne strevete! Tuk smo, tuk smo, tuk smo, tuk smo! Ne, ne, Bogari! Ne, ne, strele! Ne, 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 strele! Ne, strele, ne, strele! Ne, strele, ne, strele! Strele, strele, strele! Strele, strele! Evo se, evo se. Prevasa, prevasa. Abre, evo se. Abre, strada. Ko je strada? Ej, ko je vatre se? Da, sad se da. Abre, ne strada me. A, za što strada me? Ne, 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 ne. Ko se prepa tebe? Ne strada, ne strada, ne, ne. Sebe, ne, ne. Ej, nema ne, tvoje što strada? Zove, brke te vam. Ali smo normalni si kao da nastavljaš? Juh! Znam vrtata. Dobar ste volao. To je... Da nađe ili ko stava? Ja sam tu najmanj izdaj. Nemo smutelec. Ja nemaš se za vrtata tam, ne znamo, spada da gubiš. Ne zeki, zeki jas. Ja sam sada ne bogarim v gulak. Da to mol bi. Bogarska moralta, če ti ne garaš? A? Suppressor mine out!
Аз ще ви параша, ваш таре, аз. Да, защо ли мога да взема това? Медиум бакпак, защо не мога да се взема? Това е пак, не можеш да го вземеш. Да. Те как ма да се хадава копелето? Не, дестрина, дестрина, фига, бейте, те започнаха първи човек. Да, да. Аз поне един дамец, после това още един. Пара. Ай, хам не купуваме. Това само този магазин, бързо. Къде са? Вземе. Те имам. Кола има там, кола има там, вземи се. Взяха. Вземете колата. Вземете колата да не ви погне зоната. А, те тук що я взеха? Нямам проблем. Помогни му, децо! Помогни му, децо! Какво върти? Помогни му, пуш отгоре! Всичко под тебе са! Добре. Долу! Долу, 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 ще ме дам, давам! Дай, чакам дали се чуем. Дай, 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 съвсем чуем, за мен време, плюй човек! Ме това съм изключил проксито. Почи на град стенет. Проксито е тук, тук е хеш. Ще го изключа. Къде беше само... Беше какво? Ало тук приема хеш. Някой да ме купи! Се купуха тук, що се купиха. Мало ми, мало. Има ли още хеш? Мало ми, да всичко. Е, тук е другия. Готов е това. Тук има златни оръжия, заповядайте. Вода вън съм. Има хубави оръжия там. Да, да, имам. Аз мати оръжия си. Това е на Семтекса, ама... Това е мърмалът тука. Има хора там, кемпи. Кемпи горе на това, на тараската. Пепата. Да, фош. Те умай след за това. Ебе, пъм до колата! Навън до кофата. Кофа ли е, не знам какво е там. Кула, кула. Зей го, зей го, зей го. Снайпер, лево. Лево е, не знам. Притесня. Отгоре има. Много сме оболени, много сме оболени. Много сме оболени. Лево е горе същото нас. Заскали. Дължам го горе. Хеш, не хеш. Атака, клап, не е панди. Де сте крема го? Ще е скрито, но...
Много са. Трима. Ето тук в върба на играта, аз ще шутам те вътре. Де сме шоше ли? Не, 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 отгоре, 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 отгоре. Преко е да е. Той скемпи горе копалет. Трима са момка. Ляво, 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 ляво. Лошо, да, запихай, дай, дай, тръгвай, тръгвайте, запих с други. Няма мой избегаш от зоната. Обързвай, да. Аз не